много голям шар. Бах, той има 20 кила. Или 40 кила има. Не му давай зор. Не да. А, той има 40 кила. 100 кила има. А кай тая чупена макара, взем да я хвърли. Ей, взимаме място, хвърли на моето място. 15 кила. Така 15 имаш 70 кила. Хубав. 15 кила има. Давай го. А ужасно. Къде го е закачил? За гриба. За хрилото го е закачил. Не, кордата е заплетена на тъй. Не бе, за устата е. За устата ли е закачен? Той има 100 кила и половина. Ах да го хвана. Как се го пържа. Ема пипа животното е. Кое бе? Никво пържене. Да, бе. Виж коя майка. Няма го пипаш ей. Ще пипна влакното. А ужасно. Не. Не те харесва на си. Откачи се. Ама хубав беше.